मौसम मक्दूनियाई जबान Времето. Македонски язик. Бърф бари. Снег. Бад. Ветер. Сирд. Ладно. Бариш. Дожд. Дърджа харарат. Температура. Бунък. Виножито. Дуб. Слънчево. Абаралут. Облачно. Гърж. Гром. Асмани бичли. Молния. Самандари туфан. Ураган. Анти. Бура. Жала бари. Град. Багула. Торнадо. Хамаре ченел ко сабскрайб карна на боли. Не забравяйте да се предплатите на нашиот канал.